Сега продължаваме с темите от столицата, извън това, че вали сняг. Повече от 6 години столичното 25 основно училище доктор Петър Берон в квартал Лагера се руши. Проект за извършване на спешен ремонт е имало, като той е бил на стойност над 3 милиона лева, включващ няколко етапа. И до този момент сградата обаче е в лошо състояние, а според родители на учениците там е изключително опасна. Включваме от училището Софи Цветкова. Софи, здравей! Добро утро, колеги! Въпреки че средства за ремонт на сградата на училището са били предвидени още преди 5 години и до този момент сградата е наистина в окаяно състояние, както ще видите след малко от нашето пряко включване. Родители на част от учениците са силно притеснени, защото, както и вие споменахте, сградата е и опасна. Били са готови дори сами да намерят средства за финансиране на ремонтните дейности по сградата на училището, но това не им е било позволено, а по думите им комуникация между отговорните институции няма и ето го ефекта, ще го видите след малко. При нас тази сутрин са се събрали част от родители на ученици от училището. Първо казвам добро утро на Цветелина Сотирова. Здравейте! Здравейте! Добро утро! Ние сме се събрали тук родители на деца, които учат в 25-то основно училище по една единствена причина и това е за пореден път да сигнализираме за един ремонт, който още 2015 година е констатиран като спешен и неотложен. Вече 6 години нищо не се случва и ние не знаем причината за това. Искам да наблегна върху факта, че училището в момента в състоянието, в което е опасно и за нашите деца. Тъй като на много места мазилката пада, покрива е в окаяно състояние, както вие споменахте. Има други участъци, които са опасни. Да не говорим за задния двор, който в момента е абсолютно неизползваем и опропастен. Това е в общи линии. Имаме нужда от повече гласност за проблема. Добре, Галина Йоцова също е тук при нас тази сутрин. Здравейте! Добро утро! Как учат децата в такива условия? Справят се. Аз лично имам 2 деца, които посещават 25-то училище. От следващата есен предстои на най-малката ми дъщеря да започне обучението си. Притеснението ми лично като родител е, че измина повече от година, откакто друг телевизионен екип отражи проблема с състоянието на рушащата се сграда. Тогава никакви ефективни действия не бяха предприети. За съжаление, като че ли в България се наложи пагубната практика нещата да се неглижират проблемите, докато не се стигне до някой злощастен инцидент. Силно се надявам тук това да не се случи. От друга страна, притеснението ми като гражданин е, че част от данъците, които плащаме към общината, би трябвало да се изразходват за подобряване инфраструктурата на квартала, в който живеем. Погледнете кварталното училище. Очевидно е, че мерки би трябвало да вземат незабавно. Аз съм оптимист, че решение на проблема може да се намери при добра воля, затова искрената ми молба е към лицата, от които пряко зависи това, да действат съвестно, отговорно и бързо. Компромис с децата и тяхното здраве в никакъв случай не трябва да се прави. Любомир Богданов е тази сутрин при нас. Разкажете ни малко и за комуникацията, която водите с отговорните институции. Добро утро. Вие сами може да погледнете от документацията. Няма институция в България, която да не е запозната с конкретния проблем и всеки си прехвърля топката, ако мога така да ви... Министъра казва Столична община казва нашата община казва Столична община, омбудсмана казва всичко е наред. Сега предвидени са били над 3 милиона. 3 милиона и 800 хиляди лева са предвидени за този ремонт. До момента е извършено нещо, което ние не можем да си обясним какво е. Напръскали са сградата с една мазилка и ремонт изведнъж спира. Апелираме към всички, които са отговорни институции, нека помогнат за решението на този казус за едно столично училище в елитен квартал като Лагера. Нашата комуникация с отговорните институции, първо от район Красно село, е, че по официални данни до 20 септември 2017 по сключения договор са изплатени общо над 1 милион лева от договорените общо 3 милиона и 800 за съответните изпълнени части от всички договорени строително-монтажни работи. Останалите, които не са били изпълнени към този момент, не са извършени и до сега, както е и видно, поради липса на финансиране от страна на Столична община, въпреки своевременните подавани искания за неговото осигуряване през последните 3 години, 2020, 2021 и 2022 години, за всички въпроси, свързани с евентуалното финансиране на обекта и продължаване извършването на договорените ремонти, следва да се обърнете към официалните представители на Столична община.
от Столична община заявиха, че за 25-то основно училище е направена актуализация на паспорта на сградата с цел изпълнение на мерки за енергийна ефективност. Училището е сред приоритетните обекти на Столична община, които са включени в списъка по плана за възстановяване и устойчивост. Предвидено е да бъде извършен основен ремонт и енергийна ефективност на сградата. Силно се надявам срока за изпълнение на ремонтните дейности наистина да е кратък, защото, както вече казах, компромис с здравето на децата в никакъв случай не трябва да се прави, а ние задължително ще проследим темата и ще видим докъде ще стигнат тези обещания и дали наистина ще бъдат реализирани. Софи, много ти благодаря. Да, подробностите са важни, но в крайна сметка още по-важен е крайният резултат и най-важно е учениците да могат да учат в безопасна среда, така че дано да се вземат спешни мерки, а ние ще очакваме още подробности и както Софи Цветкова каза, ще следим темата.